И какво става, хора, сме с Крижгия, тук сме на Марто и днеска... Ти казвам, няма нужда да го казваш. Мутни бе. И днес ще правим Майнкрафт Boom Team Survival сезон 3, епизод 3. Продължаваме. Опа, с нашото Ела да развитие. направим това Sugarcane. Че без да искам, ще чупих едната стъла. Ела да направим Sugarcane. Окей, ама в тебе ли стълбата? Аз се сложих. Окей. Какво да направим Sugarcane фермата? Дай Sugarcane ще я направим. Аз имам 7 Sugarcane. Обаче ела, аз искам да направя тук отдолу, да направим етаж, като е тоя. Макар че той не е завършен напълно, не. Обаче е като този етаж, обаче отдолу под него. И затова съм направил това малко пространство и ще е високо ето тук. И аз какво трябва да направя? Да ми помогнеш да го направим. Аз па не искам. Аз ще да окопам тъй. Да. Окей, аз ще копам на другата страна. Окей. 6 блока напред само. Окей, 6 блока. Макар че имаме само 7 Sugarcane, но окей. Нищо, този времето стане повече. 3. Това е четвъртия. Опа. 5. Баш на 6 има кол. Педал. И ти така правиш. Аре бе, дева, това ще не се мести. Като 6 блок. Въй, брат, тук има кол. Да го вземем. Окей. Защото все пак кол винаги ни трябва. Аз имам, брат, в мене имам 2 стака и 31. Кол. Да. За какво ти е толкова много? Ще ни трябва. Имам 2 стака торчове. Не, смисъл, за какво ти е толкова много в тебе да имаш? Имам 2 стака торчове и 3 стака торчове и 7 такова. Чупи си кирката. Чакай, аз имам. 3 стака торчове и 7. Така. Okay. Мога да предлагате игри долу в коментарите, защото на нас не се разцъкват и други игри. Нека да ще сложим на стената. Казах на стената. Чакай сега, ще направим така. Така. Тук некъде. Къде е по-симетрично. Да, пак казвам, до коментарите му предлагате игри, каквито ви идват. Добре, тук оставам бокуци. Ще да оставя айрона, ама се сетих, че айрона не е буклук, майка. Добре, оставам тук 2 стака кабелстоун. Ти ако ми бръкнеш в честа, ще се побъркаш. Но без да взимаш нищо. Брат, парси бокуците имам в мене. Я, къде е твоя чест? Трябва до мен. Дай какво става. Брат, може да си направя броня? От злато? Не, от такова, от айрон. Ти нали имаш айрон? Ема не фул броня. Искам фул броня. Thank you. Ще направя още така. Значи, какво ми липсва? Липсва ми гащи и каска. 7 и 2. Но точно 12 трябва. Значи, гащи. И каска. Окей. Майко. Обаче без каската съм некъв мега сцепен. Добре. Тогава няма каска. Намерихме емералди извън клип. 5 емералда. 5 емералда, ето е. По-скоро аз ги намерих. Човек без да искам ги разнесох. Добре. Мале, твоя чест. Ти 5 емералда ли си намерил? Не.
И как си ги разнесвам, а често пълен? Не бе, просто нали фанах да ги разместя и... Абе, подредени са в момента. Тук трябва да значи това го взимам, правим така. Така. Добре. Е така. Така. Ето, че Христос е ядоса. А това тук ни е мината, нали? Да. Брат, трябва да прекара... между другото, не знам дали беше в клип, но намерихме мина. Не е било в клип. Ето я. И вътре намерихме емералди и айрон, кол и сега само това. Макар че според мен е... Да, макар че според мен е... Намерихме 5 емералда и ние 1 диамант, а уж викат, че емералда Ние е... бяхме много високо, Емералда 27 пъти. Да, вижте, намерихме и злато. И май, какво намерихме? Емералди, камъни, да, кабелстон. Абе, емералди, кол и злато. Май е само това. И кабелстон. То не е руда. Абе, аз май се изгубих. Човек. Добре, аз съм. Аре бе. Тук трябва да направим някакви стъби, че се качвам ужасно бавно. Направи де. Чай сега ще направи. трябва да стига. Взимам си XP-то. Ти кой левел си? 20. Съм 12, окей. Какво си крафтна? От айрон. Гъс. Сега това айрон ще си го паза. То чест... Нямаш ли си твой, бе, искаш от мен айрон? Не, бил му е малко. Брат, чуй сега. Ето този чест, виж, това където ти каза, че е твой, си е твоя, а то другия е мой, става ли? Окей. Някакви букуци да оставя. Бе, тук съм се препълнил. Смечови кирки. Опата не ми трябва, също мога да ми потрябва. Ще трябва не да я хвърля нищо. Окей, добре. Виждате как съм направил печките. Много тъпо. Кой блъска, да му спикам на мустачките? Отивам да го убия, брат. Кой блъскаш, бе? Тип си направил така вратата, сега не мога да видя колко са. Един, окей. Той е вилиджър. Аз, брат, отворих, убих го и си затварям. Брат, ти знаеш, че отгоре мога да падаме направо в водата. Да. Окей. Как държиш меча, ви? Аз съм... Виж как държиш. Ти така държиш, но пак това от текчер пак, сигурно. Не. Това текчер пак обаче е много яко. Мен най-много ме кеф това с чертичката, където не е чертичка, ми е някаква точица. Точицата 2.17. Имаме ли бомбил? Превод? Кокали на прах. На прах, май не. Някакви кокали имаш ли ти? Наза. Да, 2 кокали. Брат, питай бе, педарас, ти си взимаш така. Мерси. Моли да бомбил? What? Това ще е тук. Какво става, брат? С един бомбил. Бомбил. Виж какво стана. Майко! Взимай. Стига, обирай ти. Само аз взех едно. Тури го някъде. Окей. Ето тук го тури. Къде? Бум. Чакай, остави ме си свърша работата, бе. Нахална така. Жена, бе. Кой ще ти дам бонкур? Имаш ли някакви кокали в тебе? Кокалак. Колко си трябва? Май с чест имам. След тая, колкото имаш. Добре, сега ще видя дали имам. Не. Окей.
Абе, Искаш ли чакай. да разширим? Аз ще си направя лък. Аз ще разширя самата ферма. Така. Не, чупи. Имам ли пръчки? Имам. Така. What? Как се правеше лък, бе? Ебаваш ли ме? Ами, брат, забрах как се правеше лък. Я ми кажи. Слагаш 3 пръчки и палиш едно до него. Дай ми нещата, ще направя. Не, окей, ето. Правиш така. Аре, бе. Мен не ми трябва сигурно. What? Така, лъка го слагам. Окей. По-скоро... Така, окей. Аз долу разширявам мината. В не мината това. Това фермата за шугаркин. Така. Окей. Лакинито ще е тука. Имам ли стрели? Не, Не. аз имам. Фък. Изчеста нямам. Брат, може ли стрели? Имам само 10. Бати, виж как държиш лъка. Fuck. What the fuck is going on? Ух. Мале! Вънка е нощ. Аре, излезем да ги чукаме, но няма. Аре, малко да ги бием, бе. Не ми се бие в момента. Не, фък как паднах. Кратофе! Кратофе, кратофе, кратофе. Кратофелници. Чупи и слагай. На сега не кратофелници. А то това какъв е смисъл, че ще слагаш на ново? А, докато го запълним. Ами естествено, ти знае ли си? Не, просто проверях дали ти знаеш. А надолу ще направим още етажи, нали? Или не? Естествено, долният етаж пък ще е за... Мале, брат, аз тук ще обера кола, където е. Долният етаж ще е за диня. Аз тук ще обера кола, че изглежда, брат, някакво много грозно. Окей, не се трябва. Мале, то кола е бая, бе. Това е хубаво, това е хубаво. Това трябва никога. Кола е просто руда, която е необходима. Нищо, че се намира супер лесно. Това е хубаво. Окей. Така. Аз ще съм негър в тъмна нощ. Негър в тъмна нощ. Не, че съм расист. Аз не съм расист. Даже напротив, аз много уважавам негрите. Вече съм говорил някога с негър, да. Ма не ги мразя. И негрите са по-така чисто кръвни от белите хора. Имам предвид, че те са по... Нищо, че има такива гангстери, където убиват и правят мазоти, ама има такива, които са големи пичове. Като мен. Аз съм нега. Яла нега. Аз се бавам обаче, не съм нега. Ако бех нега, нямаше да говоря така, мано. Яла нега. Дори не мога да го кажа правилно. Яла нега. Яла нега. Бабачка за касата. Да. Ех, майко, ти тук си направил мега спинета 217. Бе, това с фермите, брат, изобщо ще стане много яко. Мале, честа ти е просто
Не взе да пипаш нищо. Ти го пипа, бе! Не пипам, бе, мангал, пипам си моя част. Добре, нищо не си. Брат, питам се събера нещата на едно място. Всичко ми е разпиляно. Не, бе. Джейзо мапи. So good like me. Така, добре. Пак питам, някакви кокали имаш ли? Кока ли не? Да. Ако излезем навън да поубиваме скелети, можем и да намерим. Само скелети. Обаче вече е ден, тъй че... между другото, започваме да строи нова къща. Виждате. Макар че аз съм си за... Започнахме да строи. Макар че аз съм си за да стоиме долу, ама... Пак та къща е много готина. Ако ви хареса... Каза, че ще живее в къщите, бе. Ясно. Тя е за украса просто. Нали? Да. Знаеш кое ако нещо ще направя? Кули трябва да си направим. Не знам, брат, много съм се хайпнал по тия кули. Искам да направим някакво място с пениката. Ако се чуете, защо тревата е така, това е текчър пак. Текчър, не текчър. Текстчър. What the fuck is going on? Да, има и зимна част. Мисля, че още в първия клип я видяхте. Епизод 1. Епизод 3 май ще стане На мен най-ново ме кефше сезон 1, брат. Сезон 1 имаха толкова много неща и сезон 2 не беше лошо. Нищо, че вие видяхте 2-3 клипа от там. Сезон 2. И ние сезон 2 спазвахме една идея. Да снимаме началото и да почнем да снимаме чак кога се развили до кръв. Тогава е по-интересно, защото тогава ще правим... Да, по-хубаво да гледат как се развивам. Добре, Марти, ти този дизайн гледал ли си го от някъде или така ти идва просто? Така ми дойде, аз по принцип така си... Ти това си го направил някакво много сцепено. Това е една обикновена малка къща, ако искаш. Да. Не. Една обикновена къща в Майнкрафт не се спри така. За тебе обикновеното едно квадратче да направиш. По принцип в Майнкрафт обикновена къща не е такава, а та някакво не ги сцепенил. Какво правиш, бе? Що ме опипваш? Да. Сега... Мръсник го играеш. Добре, виждате. Трябваше да го правиш. Яленик. Не трябваше да го правиш. Виждате как дърветата са някакви лилави 2017. Кокошките 2017 ли? Брат, много тенкс на 1 април беше качил клип на Майнкрафт. Да, бе. И нали, понеже е 1 април ден на шегата, вика, че ще прави поредица на Майнкрафт. И накрая си каза, че не ме да прави нищо, брат. Много тенкс не, че мрази Майнкрафт, но той обича такива игри, където имат край, а не са безкрайни. Едно не го знаеме това. Сега стига говори за ютубъри. Не, че ние сме ютубъри. Какви сме? Нали качваме клипове в YouTube. Това ни прави ютубъри. Нали имаме 52 милиона абоната, 53 даже. Ние сме най-известните в света. А PewDiePie ни завиждаме, ще се да е като нас. Обаче, това всичко, което го казах, обръщаме ролите. И е това. Истинския живота. Нали? Естествено. Обаче PewDiePie вече има 53 милиона абоната. Той всеки месец прави по 1 милион абоната. What the fuck, man? Като е интересен за гледане. Да, не като нас, някакви. Бълъци. Ние трябва да почнем да качваме повече влогове, защото влоговете се гледат повече от гейминга. И аз мисля, че, лично мисля аз, че влоговете наистина са по-интересни.
Да Брат, ти май се телепортна. Това за какво го правиш? Не си искам. Какво го правиш? Без да искам, батко. Ще се повтори, обещавам. Не, бе! Я не ме оцели! Ти да си взема стравата. Може да си взима. Ще чупа джамека, брат. Удари ме и ти чупа джамека. Само се приближи до мен. Не го чупи. Няма го чупа, е споко. Чупа го, брат. Виж. Ела да, ела. Ела да, виж. Ела да видиш. То па нещо не иска да се щупи. Добре, че го направи. Чупи ли ми бронята? Още... Бати тази златна броня колко дълго държи. Ти не знаеш, защо трябва да ми я дадеш. Що бе? Не знам. Не знай, той ме иска. Рафака. Дарих ли те? Не. А сега? Не. Аз съм сега? вътре в базата. А сега? Лад, човек! Само вътре в базата ли си? Лад, са поемам демидж от тебе. Нещо бъгва. Сега ти тук ще се телепорта. Омага, нещо бъгва, брат. Лагва ти. Лагва Тери, лагва се. Лагва Тери, лагва сервера. Брат, как можа да го кажеш така? В началото, брат, Бил съм на 10 години. В началото некво здравейте, хора, аз съм Марто. Бил съм на 10 години, мъкни. Добре, брат, беше на 9. Добре, на 10. Брат, добре. Всъщност, имам, че си бил на 10 години. Да, значи, нашите клипове ни правят гласа по-така. По-различен. И гласа, който чувате в нашите клипове, няма нищо общо с истинските ни гласове. Защото ние говорим по много различен начин, не знам, що YouTube го прави така. А ти тук какво просто ти си направил с това стъкло? Остави го, бе, не го троши. Изглежда по-модерно така. Ти се знал, брат, целият шугарки избега да те е мангал. Не, просто поставя много. Не ми викай, не, те сама. Няма ми прашко. Виждате, моят перфектен дизайн. Добре, да, нали служих това? Окей. На Бед, бегай, бе! Бред, бегай, бе. Цъкнах над честа и го отворих. Брат, аз мога да отворя честа си от тук. Не, от тук. От тук. От тук, брат, мога да си отворя честа. О, не. Защо ми отвори лигата? Добре, пусна ми Mobile Legends. Казано на български мобилни легенди. Опа, малко влезнах в сервер. Не знам защо. По едно време ми крашаше. Само ми превключва игрите. Какво става тук, бе? Накрая сигурно ще пусне 3 хикса. Абе, накрая сигурно ще ми пусне порно. Дали си на пауза? Не. Не, като влезах в Майнкрафт, докато влизах в Майнкрафт, бях на пауза, да. Да, вижте какво стана като левнах. Това е пълен инвентар. Сложи честа просто и ги вкарай нещата. Добре, ще се стих. Какво стана, бе? Брат! Какво става? Бре, машин, нещо фатално ми бъгва. Аре, бе. Аз ти телефон, бе. Много. Сега трябва, пак си подреждам всичко. Задължи ме да си изчистя телефона, не знам защо. Да, сега става. Но ти цепи, бе. Защото влизаш. Иначе ми върви с 50 FPS. Добре. Ох, сега трябва да си подреждам нещата тук. Проблем. Стига, бе, педерас. Аз ударих кирката. Аз те ударих с кирката, нещастник. Няма значение, пак ще има да. Какво ще ме удари с меча, бе? Какво е? Аре, бе, не ми дава да... Help! Чай, не ми дава да... Да фак, какво става?
Ето. Не, едно сърце! Добре, стига, сме се били. Ще убява! Има колко сърца си? Не знам, не мога да видя. Аз съм на едно. На 3. Аз няма да удрям безпокойно, ти оти си. Брат, проблем, не съм си бил взел чест. Мале проблем! Сега какво правим, бе? Изхвърляш айтемите, докато не го вземеш. Може да си толкова смутен? Мъката. Добре, защо ги взимам пак? Ма ти що ги хвърляш там? Пак тяш място. Сега мислиш, че ще кажеш, и пак не го взех. Сега ще сложа ненужните работи. Така. Тоест почти всичко. Виж как държиш пръчката. Пак изкой! Имам да го убия. Не знам. Виж бе, вижда се колко са. Когато имам редстоун в мен, едно редстоун. Верно, че е такова. Окей. Къде имаш едно редстоун? Добре. Мале. Фък. Сега ще чудя кое да остава, бате. Айрона са... Не, също айрона ще се го пазва в мене. Това няма да ми трябва. Тези два стака няма да ми трябват. Още какво няма да ми трябва. Това. Така. Защото тук е тя. Това не ми трябват. Май трябва да си направим често. Искаш ли други епизод? Други епизод ще го направим. Да, то може да си набавим ресурси. Така. То може да спреш на паза да ги набавим и го направим. Не, по-добре не спирам по... Да, това не е проблем, че... Така, значи, тия два тук не ми трябват. Така. Това не ми трябва. Така, добре, аз горе-долу съм готов. Да ти се ги пекне. Тук пекат тия работи. Като стане го такой. Ти като ми каза, разбрах иначе какво да направя. Добре. Колко минути е клипа? 28. Да го спирам. Айде. Добре, машини, това ще бъде всичко от този клип. Ако ви харесва клипа, мога да харесате, оставете ли коментар и си ми следващия път. Бай-бай, педерас.